момента дойдоха прегледи и изтървах началото на разбора. Какво казах? Нищо не казах. Как казах твой колеги? Не знам. Явно чакат всички да се съберете и тогава ще кажа. Най-вероятно, да. Какво очакваш от този пролетен сезон? Очаквам да заиграем още по-добре и май месец да си затвърдим титлата. Какво мислиш за новите играчи, които дойдоха? Те първа, да, някои дойдоха, други ще дойдат. Пожелавам да се вработят възможно най-добре и да дават най-доброто от себе си. Вярваш или очакваш, че ще играте по-добре? Надявам се да играем. И го искам и би трябвало да нямаме проблеми в тази насока. Само Левски ли е конкурент или и други отбори се намесват за титлата? Не, отборите са ясни и афишират амбиции. И Литекс, и Левски, и ние. Черноморе и те правят добра селекция. В смисъл са добър отбор, така че пролета ще е доста интересна. Надявам се ние да сме крайните победи. Програмата на ЦСКА през пролета е доста по-тежка от конкурентите. Програмата е така за всички, че всеки трябва да играе срещу всеки. Мисля, че ако направим една добра подготовка и влезем добре в мачовете, няма да имаме проблем. Шишев казва, че да става шампион с Литекс. Та година няма да е. До година да се става. Не е ли малко страшно на минус 20 на Банско сега в подготовка? Еми, по принцип, такова е времето в цяла България. Сняг, студено, първият лагер, така или иначе, в България трябва да го направим. Конкурентите отиват на топличко Дубай, Кипър. Еми, нека да се върнат Стен. Ние тук ще... Мисли на сняг. Те ще тренират? Ние ще тренираме. Ама вие на студено, ще по-лошо за вас. Няма проблеми. Не се оплакваме. Били сме и в по-тежки ситуации, така че... Именно... Това е и закаляние на психика и просто няма проблем. Тази подготовка е раздробена на няколко лагери с по 10 дни. Това е по-добре ли за вас, футболистите, да не се задържате на едно място? Така са го преценили. За нас дали ще сме на два по-дълги лагери или на три по-къси, мисля, че не е толкова важно. Въпросът е да изпълним на те запланувани задачи от нашето ръководство, да се обиграем, да направим добра физическа основа и дай Боже да влезем в мачовете на 100%. Това е основата и мисля, че и най-вече да се върнем живи и здрави. А оптимисти са с новите собственици? Естествено и просто нали, още не сме се запознали така лично. Доколкото знам, днеска не са дошли при отбора, но след като взимат такъв отбор като ЦСКА, надявам се, че и футболистите, и всички сме оптимисти за едно по-светло бъдеще. Да.